че няма бизнес, който да не е зависим от технологиите. Затова наш партньор на финала избра да бъде и българската технологична компания Team Vision, за което ние сме ви изключително благодарни. Сега ще помоля госпожа Мариана Печиян, собственик на ВСК Кентавър, участник в първия сезон на проекта, да връчи грамотата на Team Vision, която ще приеме Атанас Шопов, менеджер бизнес развитие. Добър вечер на всички. Иначе страшна е екипа. Аз вече не помня колко години ние с тебе работиме. 15, дано още 15 и още пъти 15 работиме. Разбира се, биологичният закон е неминуем. Няма как да работим много дълго. Но аз се поздравявам, защото ти си извор на много идеи. И то на много интересни идеи, и то свързани с бизнеса, което малко медии, ако кажа, че са единични медии, отразяват икономиката, индустрията в нашата държава. И затова те поздравявам и каквото трябва аз също ще, както и клуба на жените, ще те подпомагаме и за в бъдеще. Ти даже ми казваш, че имаш една нова идея. Но разбира се, за мен е чест и удоволствие тази вечер, че аз мога да връча, имам тая възможност да връча тази грамота на една фирма, която аз съм се докоснала от 2013 година. И аз ви препоръчвам, ако вие искате да пътувате из света и искате да знаете какво се случва в вашата компания от входа до изхода, то се обърнете към фирмата Team Vision. Тя е една изключително коректна фирма, която успя, да ви кажа един кратък срок, за 5 месеца, внедри в моя завод система за управление от входа до изхода. С баркод, всяка една операция, който не вярва, може да дойде да види. И аз мога спокойно да пътувам из света и знам в точния момент, да знам какво е състоянието на моята компания, както управлението на човешкия ресурс, материалния ресурс и финансовия. И разбира се, искам да ти кажа, че близо 30% има повишение на производителността на труда от ефективно използване на машинния парк и на работната ръка. Аз благодаря и честито и ми пожелавам много клиенти. Аз искам да благодаря от името на целия екип на Team Vision България. Ние винаги сме смятали, че нашия успех и качеството на нашата работа се избягва с успеха на нашите клиенти и затова ми е изключително приятно, че именно госпожа Печиян, като един от нашите много успешни клиенти, не вършва тази награда. Искам да благодаря на Емилина, която видя в лицето на Team Vision България един от подходящите партньори да подкрепят този уникален за България проект, който за нас е важен, защото не е като фирма, която се занимава с внедряване на софтуер за управление на бизнеса. Много ясно виждаме как за всеки проект е необходимо да стои менеджер, който да има ясна визия и да има способността да взима правилните бизнес решения и да решава бизнес казусите, за да може да се в фирмата направи. Пожелавам ви една много успешна 2017 година, много успешни бизнес казуси, които да ни покажете в следващото издание на Омадак.